Здравейте всички! Добре дошли в най-новото ми откритие в света на бизнес инструментите, особено ако сте в България или планирате да се разширявате тук. Наскоро попаднах на платформа, наречена Business Map BG, и трябва да ви кажа, че тя променя правилата на играта за местния бизнес. Нека ви обясня защо тази платформа може да бъде решаващ инструмент във вашия предприемачески арсенал. Първо, представете си, че имате свой собствен мини-уебсайт, който представя бизнеса ви по професионален начин. Business Map BG предлага точно това. Всеки регистриран бизнес получава един от тези мини-сайтове, което улеснява клиентите да ви намират и да се свързват с вас. А най-хубавото, те са оптимизирани за търсачки, което означава, че се появявате по-бързо в търсенията на Google и ви доближава до следващия ви клиент много по-бързо. Сега нека поговорим за техните уникални етикети с стикери. Всеки етикет е проектиран от техния вътрешен екип, съобразен изключително с вашия бизнес, отразяващ висок бизнес статус и доверие. Това не е просто някакъв стикер, а знак за високи постижения. Той включва QR код, който води директно до вашия мини-сайт, позволявайки на потенциалните клиенти да научат повече за вас без усилие. Преминаваме към нещо наистина специално – сертификат за вашия бизнес. Това не е просто лист хартия, а е изработен от специален дървен материал, съобразен с цветовете на марката Business Map и с името на вашата компания. Това е повече от награда. Това е доказателство за вашата надежност и ангажираност към върхови постижения. Не подценявайте и силата на общността. Като се включите в техните Facebook групи, можете да популяризирате бизнеса си и да достигнете до нови клиенти чрез платформа, която те активно развиват за растеж и свързаност. И черешката на тортата? Повече от десетилетие опит на техния екип в маркетинга. Те не са просто платформа, а ментори, които са там, за да ви предоставят професионални съвети и подкрепа, за да помогнат на вашия бизнес да процъфтява. Business Map е повече от услуга. Това е партньор във вашето пътуване към успеха. Присъединявайки се, вие ставате част от мисията за изграждане на по-силна и по-свързана бизнес общност в България. Нека направим така, че вашият бизнес не просто да оцелее, а да процъфтява. Една бърза бележка, в Business Map BG се дистанцират от казино индустрията. Те вярват в подкрепата на здравословни и устойчиви бизнеси, които добавят стойност към обществото, а не сайтове за хазарт или казина. Всичко е свързано с насърчаването на положително въздействие. Така че, ако искате да издигнете бизнеса си на по-високо ниво, разгледайте Business Map BG. Повярвайте ми, това може да бъде партньорът, за който не сте знаели, че ви е нужен. Не забравяйте, приятели, в света на бизнеса да останете свързани и видими е половината от спечелената битка. Нека я спечелим заедно с Business Map BG.